Здравейте хора, аз съм Вени, добре дошли в моя блог, който не се е абонирал, моля да се абонира, да ме подкрепи и да ме последва. Така, новото видео реших да бъде свързано с седмичен влог, с готвене, с малък бюджет, защото установих, че голяма част от парите, които печеля, ги давам за храна. Но т.е. всичко е толкова скъпо, затова решавам да си направя едно предизвикателство, да готвя 5 дни за по 5 евро на ден. Т.е. за 25 евро да се храниме 5 дни. Като аз живея с сина ми, който е на 16 и се храни като за двама, Георги, защото все пак той тренира, расте, тинейджър и така. И започваме видеото. Не знам дали ще успея да го направя, защото реално аз за 25 евро трябва да готвя 5 дни, което ще бъде сложно. И затова реших към бюджета ми да включа и един ваучер с празни бутилки, които съм събирала. Може би там ще се съберат 1-2 евро, така че да, малко ще се разпръсна и да видим дали ще успея да се справя с този бюджет. Започваме предизвикателството. Тръгвам към Лидър за първата вечеря. Най-гадното обаче е, че ние не можем да вечеряме без салата, без тарат. А зеленчуците и плодовете са супер скъпи. Взела съм бутилките, взела съм кучето и отивам за първия пазар, за да видим какво ще измислиме за 5 евро. Вече сме на машинките в Lidl и започвам да връщам бутилки. Да видим какво ще спечелим от тези бутилки. И в крайна сметка от всичките бутилки изкарах 62 евроцента, които по никакъв начин няма да ги помогна. Не знам, ще видим как ще се справим. Взимам си ги този път. Има гъби пичурки за 99 евро, така че ги взимам. 250 грама. Взимам и една краставичка да видим колко ще излезе и продължавам нататък. Кисело мляко, варея чудо. Взимам едно 5%, така ще стане страхотен картоф. И белия ориз на Lidl е на промоция, така че взимам и един пакет ориз. Голям, 1 килограм. Взимам хубав е, готвила съм ги друг път, така че ще го взема. Напазарувах за 4 евро и 10, като имах едно барче за 1 стотинка, което си го взех, разбира се. Гъбите, пичурките са 99. Така, краставичката 69, ориза 1,66 и кисело мляко 75. Изкарах малко каринката и отиваме да готвиме. Да ви кажа, доста е трудно предизвикателството ми, но ще пробвам. Забравих да взема една глава лук. Като утре, като уча да пазарувам, задължително, защото сега имам вкъщи, но утре ще взема 2, което трябва да добавя към тази сметка едно масло, което е 250 грама и 1,75, но ще ги напиша на лист. Ще напиша на един лист всичките разходи, които съм направила за тези 5 дни, въпреки че ми се струва много сложно. И то най-вече заради салатите, защото ние не можем да ядеме само някакво ядене без някаква салатка или тараторче или каквото и да е нещо. Така че ще видим как ще се справя. Ето каринката как си играе. Продължаваме. Отивам след малко да готвя. Нарязах си лука и малко масълце. И сега слагам вътре гъбичките ориза. После ще добавя черно пиперче и ще стане страхотно. И почвам таратора. И сега се сетих, че нямам копър за таратора. Аз не слагам чесън, защото си взимам за работа и не искам да им намириша на клиентите на чесън, но Вени си е посяла копър в саксийки, така че сега ще ви покажа. Ето го моя копър. Малко трябва да го поплева. Ето го и моя магданоз, които ще ги полея след малко. Като ги полея ще ги оплева, така че ще сложа магданозче в оризчето, а копърче в тарторчето.
Ето и първата ми вечеря. Гъбки с оризче и тараторче. Това е. Почвам да хапвам. До утре! Здравейте! Днес ще пазаруваме за втората вечеря. Само, че смятам днес да напазарувам за 2 вечери, така че ще имам да харча цели 10 евро, което е супер, защото ще направя за 2 вечери. Това е. Много съм изморена, прибирам се от работа, пазарувам в Lidl сега и прибирам да си почина малко и започвам да готвя. Това е. Да видим какво ще купим. Така, напазарувах. Ето какво съм купила. Лук, бял боб консерва, едно кисело мляко, дропчета пилешки и една зелка и морковчета. Забравих да покажа и цената. 5,93, само че съм купила за 2 вечери. И показвам какво купих. Взех едни такива дропчета. Една ето такава зелка, с която ще направя салата от зеле. Взех 3 моркова, единия за салатката и 2 за дропчетата. Едно кисело мляко, с което ще направя айвянче за боги. Една такава консерва боб и ще направя боб чорба. И взех ето тези главички лук. Те са всъщност 6. 4 глави ще ги сложа в дропчетата с лук, едната в бобчето, а другата е тази, която за предишната вечеря сготвих. И всичко това са 2 вечери, като днес ще направя бобчето и дропчетата, но ще ядеме и утре. Ще имаме и боб и дропчета за 2 вечери, така че и съм платила 5,93. Много добре се справям. Гордея се със себе си. След като ги изготвя, ще покажа какво съм направила. И в крайна сметка направих зелева салатка. Сложих вътре, имах половин чушчица и за да не я свалим, сложих с моркови. Направих ето го и бобченцето, защото малко се... Да, направих бобче. И дропчетата, Георги вече вечеря. Преди да ги снимам, Георги вече се на вечеря. Това е за днес. Отново отивам в Lidl за моето предизвикателство и да видим какво ще готвя днес. Смятам пак да напазарувам за 2 дни и отново да сготвя за 2 дни. И гъбите вече днес са 79. Взимаме ни гъби. Миналия ден ги купих за 99. Цели 20 цента съм си набутала. Продължаваме с пазаруването. Взимам ето такива пържолки, които са намалени в XXL. Ще вземем и ето тези доматки. 1 килограм. Купих от пазара 5 домата. Ще направя 2 салати с тях. И тези 5 домата ми излязаха 2 евро и 14 евроцента. Само, че аз казах на жената, че снимам влог и че имам точно 2 евро. И повече да не ми иска и ми взеха само 2 евро. Прибавям ги към вечерите за 2 евро. Това е, хора. Прибирам се вкъщи да готвя и ще разберете какво съм решила да готвя. Продължаваме. Ето ги нещата, които купих. Гъбки, сметана, пържолки, една глава лук и това е. Да ви кажа, че имам половин зелка от онази, която купих онзи ден. Бях направила салатка, а сега ще направя зеле с ориз. Прясно зеле с ориз. Но първо слагам пържолките. Искам да покажа една рецепта за пържолки на фурна, които стават супер бързо. Значи нареждам си пържолките, отгоре слагам гъбите и ви казах, че съм купила сметана, която разбивам с малко вода и сол и поливам гъбките. Ето така поливам. Ето така ги поливам. Пържолките. Разнасям го навсякъде.
Слагам едно фолио и слагам във фурната. Хора, винаги се получават. Особено ако имате гости, няма как да сбъркате. Попитайте ги, ако не знаете тази рецепта. Стават перфектни. После ще ги покажа. Една салатка от домати. Двата домата ги надурбих. Малко сиренце, малко песто, чесънче и мисля, че ще стане страхотно. И сега пържолките след малко и те ще са готови. Чакам и пържолките да се изпекат, ще ги покажа. Реших прясното зеленце с ориз да го приготвя утре, за да може да бъде прясна манджичката. А днес ще хапваме пържолки и салата от доматки. Това е за сега. Ето и пържолките, как изглеждат. Слагаме си салатка и пържолки и сядаме да вечеряме. Днес е петата вечеря от 5 евро. Както знаете, аз ще правя прясното зеленце. Имам половинзелка с ориз. Аз обичам много постно, дори почти не обичам месо. Предпочитам рибата, но нямаше как да купя риба в този бюджет. Така че ще направя някакво друго влогче, което да е примерно за здравословното хранене. И там ще взема риба. А Гогито, той обича страшно много месо и заради това си позволих днеска да му купя на него 2 наденички и ще покажа. Минах през магазина и взех ето такива наденички за 2,11 евро. Ето ги тези 2 наденички. Запека на airfryer и ще яде с оризче и салатата ще е доматки. Ще покажа. Ето ги наденичките на Жорко. Да, в крайна сметка, ето го и моето зеленце с оризче, постно, като сърмичка, като постна сърмичка, само че развита. Направих си доматки, малко сиренце. Гогито ще вечеря по-късничко. Да покажа в крайна сметка какво се получи. Ден 1, ден 2, ден 3, 4, 5. Така, днес взех наденичката, забравих да кажа, че съм купила и един хляб. Общо съм се справила за 23 евро и 73 евроцента. Много съм доволна от себе си. В крайна сметка, да ви кажа, справих се. Да, 5 дена готвих за 23,73, но това е много, много краен случай. Но ако все пак в края на месеца сте останали с по-малко пари, може да използвате някои от моите идеи или моите рецепти. Но имайте на предвид, че тук не съм включила никакви плодове, никакви млечни и беше много трудно. Сега си сложих малко сиренце, защото просто няма как. Трябва и такива неща. Един плод не съм включила. Но, между другото, мисля да направя следващо видео, което да бъде дали е скъпо да се храниме здравословно и да видим дали тогава ще ми стигнат тези 23,73, като там няма да слагам ограничения. Просто искам да покажа, че ако не се ограничаваме, колко бихме похарчили за 5 дни. Така че това е от мен за сега. Очаквайте следващото видео. Абонирайте се за мен. Това е. Обичам ви. Чао!